Ариел, но какво правиш тук? Амулетът на София ме повика на помощ. Какво се е случило, София? Приятелката ми Уна е в беда. Опитах се да я спася, но... Не успя да го сториш сама? Да. Всеки се нуждае от помощ понякога. И аз помогнах на принц Ерик, когато корабът му потъна. Моят кораб също е в опасност. За щастие има едно решение за двата проблема. Наистина? Ела с мен. Сама не можеш да спасиш приятелката си. Безсилна чувстваш се сега, но мисля, че грешиш. Макар че с теб различни сме, еднакви сме в едно. Семейството обичаме, най-важното е то. Където и да си роден, на близките си ти си посветен. Единствено с тях изчезва всеки страх, а любовта е свобода. Сега да се обединим, така проблемите ще разрешим. Трябва двата свята в хармония да са, а любовта е свобода. Някой там отсреща се бори за сестра си, чувствата си разкри, така ще я спечелиш. Сега да се обединим, така проблемите ще разрешим. Трябва двата свята в хармония да са, обичаме семейството, а любовта е свобода. Благодаря, Ариел. Вече знам какво да правя.